Здравейте! Днес искам да ви обърна внимание на един уебсайт Storm Game, който позволява всеки да купае биткоин на Cloud Miner, което означава, че не ви е необходима техника за криптокупаене. Когато се включите в платформата, вие може да купаете биткоин с различни скорости. Зависимо от колко трейдинг волюм ви имате в платформата, вие можете да купаете биткоин. И сега, колкото повече вие търгувате на платформата, вашата майнинг скорост се увеличава. И когато търгувате 150 000 долара, вие печелите 16 долара на месец. Когато търгувате 750 000 долара, вие на месец ще получавате по 30 долара. И така, когато стигнете до 75 милиона трейдинг волюм, ще получавате по 8946 долара на месец. Това, което нас интересува сега, е това ниво, когато нашия трейдинг волюм е 0 долара. Тогава бихме печелили по 8,44 долара на месец. Това е близо около 13 лева, но са пари от въздуха.